Двата корпуса на Обединено детско заведение Светулка ще се отопляват с газ през тази зима. В момента в детското заведение се извършват два големи ремонта. Един ремонт, това е по капиталовата програма на Община Шумен, а именно газифициране на двата централни корпуса на Обединено детско заведение Светулка, за което аз, екипа и целият квартал, всички, които ползват услугите на детското заведение, сме много щастливи и доволни, защото на практика е наша осъществена мечта. Другия ремонт, който се извършва, това е текущ ремонт на една от залите в корпус 1, която е огледална на залата на новооткритата преди 2 години яслена група, и там за новата учебна година предстои да приемем втора яслена група, с което напълно удовлетворяваме нуждите на квартал Боян Българанов за най-малките дечица. Изграждат се нови котлени отделения и газова инсталация. В помещенията, където на есен ще се открие новата яслена група, се прави подмяна на санитарните възли. Това включва подмяна на мръсен канал, на чиста вода, ВИК инсталация, ел инсталация, санитарен фаянс, подови покрития, ремонт на туалетните, на клетките за децата, на гардеробната и на офиса. Пълно боядисване на стени, изцикляне на паркети, оборудване на помещенията, така че да отговарят на санитарно-хигиенните изисквания за отглеждане на дечица до 3-годишна възраст. По време на ремонтите заниманията в детското заведение не прекъсват, уточни Надежда Минчева. Ние затваряме единствено за 5 дни в началото на септември, за да можем да подготвим обекта за новата учебна година, а това трябва да се случи без деца, за да може да бъде напълно основно почистено и съоръжения да бъдат направени проби. Всичко всъщност да се случва така, както трябва. Детската градина работи, но това, че се извършва ремонтна дейност, в никакъв случай не притеснява децата. Децата се отглеждат спокойно. В момента функционират две групи. В едната група са 19 дечица, в другата са 18. 21 деца от 2 до 3 годишна възраст се отглеждаха в ОДЗ Светулка през тази учебна година. Още толкова ще бъдат приети през следващата. Прогнозата е през учебната 2014-2015 година в детската градина да се обучават общо 361 деца. Депутатът от ДПС Бюнямин Хасан, заместник-кметът по здравеопазване и социална политика в община Шумен Седат Кадир и доктор Танер Тасин са номинирани за кандидати за кмет на Шумен. Кандидатурите им са издигнати от местните организации на партията. В листата за общински съветници не фигурира името на председателя на общинския съвет професор Георги Колев. Липсва и името на Сюлейман Бакиев, чиято кандидатура ще бъде издигната за кмет на една от знаковите общини за ДПС – Каулиново. И тримата са достойни граждани на община Шумен, и тримата са разпознаваеми, диалогични, комуникативни. И колегата Бюнямин Хасан, и господин Седат Кадир, както и доктор Танер Тасин са достойни хора, така че аз мисля, че на който и да се спре организацията, ДПС Шумен ще спечели от това. Въпросът, ако техният кандидат не спечели и се стигне до балотаж, кого да подкрепят, не бил обсъждан, защото... Ние ще се стараем нашия кандидат да спечели. Шумен крайно време е да има кмет от ДПС. В община Върбица 16 организации на ДПС номинираха категорично за втори мандат досегашния кмет Мердин Байрам. А във Велики Преслав ще бъде номиниран заместник кметът по строителство Мюстеджан Шабан. През 2014 година в област Шумен са приключили делата за 920 извършени престъпления, като по близо 500 от тях са постановени ефективни присъди. Това съобщиха от Териториалното статистическо бюро. Оттам посочват, че броя на разгледаните дела е с 20% по-малък от този през 2013 година. С толкова е намалял и броят на обвиняемите лица, както и този на осъдените лица с влезли в сила присъди. Ако трябва да анализираме всички осъдени лица от шуменските магистрати през 2014 година, които са 785 лица по пол, то категоричен превес на мъжката половина, над 92% от осъдените лица са представители на силния пол. Като цяло ежегодно жените много по-рядко извършват престъпления и рядко застават пред темида като обвиняеми лица. Всяко трето престъпление в Шуменско през 2014 година е било от така наречените общо опасни престъпления, информират още от статистиката.
Немалко са престъпленията в транспорта и съобщенията. Ежегодно шуменските магистрати постановяват осъдителни присъди за престъпления, свързани с наркотици, като тук се включва както разпространението, така и производството, употребата, контрабандата и така нататък. През миналата година в шуменските съдилища за такъв тип престъпления са осъдени 21 лица, а през 2013 година 20. С една пета са намалели престъпленията против собствеността, заради които през миналата година са осъдени 299 лица. Най-разпространени са кражбите на имущество и измамите. Намаляват и престъпленията против личността, които от 78 през 2013 година спадат на 50 през 2014 година. Според данни на статистиката, през миналата година присъда лишаване от свобода е наложена на 435 лица. С пробация са наказани 294 лица, а с глоба 52 лица. Парапланерист падна на Шуменското плато близо до паметник Създатели на българската държава. Инцидентът стана с нощи малко преди 18 часа. Според очевидци, при заход за кацане, крилото на парапланера се сгънало, мъжът загубил контрол над съоръжението и паднал от над 30 метра височина. Видях го как лечи и изведнъж падна по диагонал и се приземи може би по гръб. Друг път ставало ли си свидетел на такива инциденти? Ние за първи път даже много се оплаших, като го видях. Мъжът извадил късмет и се приземил в храстите само на около метър в страни от павираната алея. Минаващи наблизо велосипедисти веднага подали сигнал и за минути екип на спешна помощ пристигнал на мястото. 30-годишният варненец е настанен в многопрофилната болница в града с фрактура на поясен прешлен и травма на корема. Мъжът е в стабилно състояние и е оставен под наблюдение в лечебното заведение. 25 наказателни постановления са издадени от Инспекцията по труда в Шумен през месец юли за административни нарушения, са съставени 18 акта. Служители на дирекция Инспекция по труда са извършили 90 проверки. За първи път са проверени 9 предприятия. През юни са постъпили 34 сигнала за нарушения на трудовото законодателство, съобщават от инспекцията, от които 32 за нарушения по кодекса на труда, 5 от сигналите са били свързани с нарушения по заплащането, 18 по възникване и прекратяване на трудовите правоотношения и 1 за нарушаване на работното време, почивките и отпуските. С проверка на място са решени 23 от случаите. 81 от проверените предприятия са утвърдили програма за минимизиране на риска, а 84 имат направена оценка на риска. Общо констатираните нарушения са 504, от които по здравословни и безопасни условия на труд 239, а по трудовите правоотношения 265. Спрямо нарушителите са предприети 424 принудителни административни мерки. Влезлите в сила наказателни постановления са 24. С отлични впечатления и нови знания се върнаха от Македония учениците от школата по дърворезба към общинския детски комплекс Шумен. Те са участвали в пленер, на който са показали таланта и уменията си. Ръководителят на школата Ангел Минчев оцени визитата като ползотворна и добави, че тя е била естествено продължение на посещението в Шумен на ученици по дърворезба от сръбския град Шабац. Беше напрегната година, защото едновременно с подготовката по срещането на сърбите, аз и 10 деца от школа Дърворезба подготвяхме нашето заминаване за град Струга Македония, където бяхме пак на пленер и показахме българското изкуство пред македонците. Ангел Минчев каза още, че са останали много доволни от посрещането и гостоприемството в Македония. Според него възпитаниците му са почерпили много ценен опит от местните майстори. Бяхме на посещение при един колега Новица Столески, много добър майстор, който наприе в ателието. Показани един иконостас, който мисля, че го беше правил или за Света гора, или за някакъв друг манастир. Така разгледахме неговите неща, инструменти, ателието, поговорихме за какви техники става въпрос, каква резба прави майстора. Учениците от школата по дърворезба пък бяха категорични, че досегът с македонския майстор им е бил безценен опит и стимул да продължат да се развиват в занаята. Какво ново научи от македонските майстори на дърворезбата? Установих, че може да се изработят много различни неща, като тези иконостаси, които ни показа македонския майстор, много красиви. Като цяло не знаех, че може да се направят нещо толкова хубаво с летото и дървото само. Това може ли да се каже, че те е вдъхновило да продължиш с работата си? Ами да, вдъхновим, а все пак искам аз да направя нещо толкова голямо и красиво. Останах много впечатлена от това, което прави майстора, който посетихме.
Над 350 деца са минали през школата от основаването и преди 10 години. Според Ангел Минчев, занятът не е труден, но се иска много труд и упорство, за да се овладее. Областната дирекция на полицията в Шумен издирва по молба на близките му Пенко Банков Пенчев. Мъжът е на 45 години от Шумен. Висок е 160 см със слабо телосложение, с къса тъмна коса, високо чело, кафяви очи. Ходи леко прегърбен. На 2 август в 12 часа е излязъл от дома си на улица генерал Драгомиров и от тогава е в неизвестност. Пенчев не е много общителен, рядко контактува с непознати. Бил е облечен с сини дънки, тъмно-червена риза, с къс ръкав и обут с чехли няколко номера по-големи от неговия. Умоляват се всички, които имат информация за него, да се обадят в най-близкото полицейско управление или на телефон 112. Райони на Шумен остават без ток утре. От 8.30 до 17 часа поради неотложни ремонти на съоръженията ще бъде прекъснато електрозахранването в района на улица Радецки, номера 3, 5, 7, 9, 11, 17, 19, 21 и 23, улица Самара, номер 5 и 10, площад Гривица, номера 1 и 9, магазин Строй Ресурс, улица генерал Скобелев, номера 1, 5, 5А, 7, 9, 11 и 14 и улица генерал Белокопитов, номера 3, 3А, 3Б, 4, 5, 6 и 7. Във връзка с реконструкцията на водопроводната мрежа, утре от 8 до 14 часа ще е спряно водоподаването в квартал Тракия, в района на улица Лозенград, в участъка от улица Родопи до улица Странджа, улица Родопи в участъка от улица Гоце Делчев до улица Деде Агач, улица Деде Агач в участъка от улица Родопи до улица Странджа, улица Беломорска и улица Тракия номер 1 и номер 3.